величие. На микрофона, за да чуят всички. Благодаря ви. Павлин Петров, Четвърти мир, Велико Търново. Благодаря. Юлиана Матеева, Трети мир, Варна. Здравейте, казвам се Красимира Катинчарова и съм народен представител от 27-ми район Стара Загора. Знаем, че имате много въпроси към нас. Най-общо ще обоснова решението да напуснем състава на парламентарна група Величие. С една дума, това е загубеното доверие от наша страна в лицето на ръководството на парламентарната група. Няколко са основните проблеми, които ни образуваха това напрежение и породиха това недоверие. Започваме с закъснението от страна на нашия председател Николай Марков, за което така и не получихме обяснение. Научихме от медиите, че са били предлагани празни чекове. Уверявам ви, това не се е случило на никого от нас. Липсата на яснота по този въпрос също породи недоверие. Последвалото гласуване на комисията, на временната комисия за правилника, което се случи по указание на ръководството, ние бяхме депутати на втори ден, допълнително нагнети напрежението сред членовете на парламентарната група. Последва многократно разминаване между думи и дела, между обсъжданите в групата позиции и действията на председателя. Например, изненадващото искане на извинение от господин Вили Михайлов тук на тази трибунка, след като сме обсъдили, че ще излезем и ще говорим за това, че групата ни е единна и цяла. Позицията за подкрепа на програмно правителство, на консултациите при президента, за която ние научихме от медиите по време на директното излъчване. Липсата на позиция от страна на ръководството по ключови точки, които са част от основните ни ангажименти и акценти в програмата, с която сме дошли тук и с което много разочаровахме избирателите си. Липсата на действия да заявим присъствие по основни такива проблеми от страна на ръководството, както вече веднъж имах възможност да кажа, изпращаха се ефрейтори вместо да говорят генералите по тези основни теми. Брилянтните ходове, така бяха определени от господин Николай Марков, които той е предприел, като един от тях е изслушването на министър Главчев, на министър-председател Главчев, на военния министър и така нататък по позицията на България за НАТО по повод срещата на върха, която ще се проведе в началото на другия месец във Вашингтон. Господин Марков отсъстваше от тази зала. Трябвало да бъдем флексибъл, така ни казаха. Това е дума, която липсваше по време на предизборната кампания. Постовете на господин Марков в социалните мрежи, в които той се разграничава от партия Величие и използва определения, които определено ни карат да се чувстваме наскърбени, заради това, че ние сме дошли като членове, като принадлежни към каузата на партия Величие в този парламент. Участието при Симон Милков вчера, за когото самият Николай Марков поиска да не бъде допускан до Народното събрание и подписа писмо до председателя на Народното събрание по този повод, заради неговото държание. От три дни се опитваме да се съберем и да поговорим. Бяхме готови и с решение, с предложение Николай Марков да напусне поста на председател на парламентарната група, но хората, които не виждате сега тук, напуснаха заседанието и отказаха да гласуват. Ето защо ние решихме да предприемем този ход. Не ни интересуват участия в комисии, че няма да имаме това или онова. Опитахме се да бъдем събрани заедно, да решим въпросите. Опитахме се да съберем хората, които спорят, да говорят помежду си. Затова може би ще кажат и колегите ми. Но сме свидетели на смущаващи твърдения. И вместо да говорим вътре в групата за проблемите си, ние научаваме за това от медиите. Това не ни харесва и не искаме повече да продължаваме. Затова решихме да предприемем този ход. Ние оставаме верни на това, за което сме дошли и за което са ни изпратили нашите избиратели. Различни сме, предизвикваме смут, знам, но партия Величие е различна и хората, които стоят зад нея, също са много различни. От класическия, заинтересован, платен или незаинтересован господавател. Благодаря ви.
Госпожо Катинчарова, един въпрос имам. Къде подозирате Цвети Борисова пик? Здравейте. Къде подозирате, че се корени тази промяна в позицията на полковник или подполковник Николай Марков? Защо се случи тази промяна? Какво, така да се каже, разби вашата група и той заедно с Виктория Василева промениха така тотално мнението си и отношението си към вас? Къде подозирате, че е заровено кучето, ако мога така да кажа? Не мога да коментирам това и не желая да правя спекулации. Ако искате, разговаряйте с Николай Марков и с Виктория Василева. Ние сме тук, за да огласим факти. Не сме тук, за да даваме своята емоционална или морална оценка на действията на ръководството. Това е положението, уважаеми зрители. Разпад на групата на Величие. Очакваме да видим дали Николай Марков ще застане пред камерата ни в кулоарите, за да отговори на всичко това, което чухме. Загубено доверие в ръководството на парламентарната група. Не са получавали празни чекове. Гласували са под указания от страна на ръководството на парламентарната група. А пък позицията за подкрепа на програмно правителство, която е била лансирана по време на консултациите при президента, в тези